толкова много движение. Камелия раздвижи не само Кристина, но и публиката с избора на това парче. Поли, ти също се обърна на Кристина по време на кастингите на тъмно. Очакваш ли тя да стигне толкова далеч? Да. Наистина очаквах, защото тя носи нещо специално в себе си. Силата на характера и силата на духа и дават много. Ние си говорихме скоро за това. Силата ти, твоята сила. Нали? Плюс това искам да ти кажа, че има едно много важно правило. Няма невъзможни неща. Благодаря ти, Поли. Особено в гласът на България. Иван Лечев, твоето мнение. Ще допълна това, което каза Поли за силата на характера, с това, че тя има страшно специфичен и много разпознаваем глас, което е страшно ценно в наши дни. Много важно е човек да се откроява, да има стил, да носи нещо свое, което да хората да долавят и да желаят ти успех. Макар, че съм от друг отбор, желаят ти страшно успех. Влади? Искам да поздравя Камелия. Браво, Камелия. Много си я разчупила за толкова кратко време. А на теб много ти отива да се усмихваш. Прави го по-често. Страхотен контакт с публиката. Браво! Камелия. Спомням си мига, в който чух гласа ти. Обърнах се на секундата и видях едно момиче, една жена, без самочувствие, с една смачкана визия. Цялата се беше смачкала. Сега виждам усмивка, сега виждам флирт с публиката, сега виждам освобождено поведение на сцената. Момиче, при теб има развитие, бе! Благодаря, Камелия. Благодарение на теб, разбира се. Благодарим на треньорите.